Хей ти, харесваш ли готини и иновативни неща? Добре, имаме нещо ново за теб, което не се случва всеки ден. Ние, организаторите на проекта Акция Младежи, те каним на събитие, посветено само и единствено на теб, на младите и на бъдещето ни. Началото е на 18 май, 18 часа в зала за съвременно изкуство Хетеротопии. Поканихме лектори, с които непринудено ще поговорите за важни теми като правата на децата, доброволчеството и гражданската активност, екология и кръгова икономика, младежко предприемачество. Поканили сме и диджей, който ще създаде впечатляваща атмосфера под звездното небе на Ботевград. Чакай! Идва и най-важното! Ще те потопим в нещо космически интересно, създадено от DJ Physics. Няма как да ти го обясним, трябва да дойдеш. Готов ли си да участваш? Ако ти си на възраст между 15 и 29 години, регистрирай се на сайта ни или ни пиши в социалните мрежи.